Какво става, пичове? Аз съм Спас Геймър и днес ще снимаме в Reborn Craft малко PvP, понеже не съм снимал отдавна, ще има много епизоди. И да започваме. Така. О. Малко ми лагва. Това са други хора. Да сменя пака. Така, Аякс. Колко хора играят. Да скачаме да ги бием. Малко ми лагва. Аре, лагай. Не съм това. Лагва ми малко хора. Извинете за това. Пишу по месенджера. Ай, пак и да го дърпна го този спич в сказка. Аре. Ето го дропнахме. Ето дропнахме. 150 FPS от време на време, така ми лага като правя бързо движение. Ама нищо. Ще оцелим някак. Ние може 20 секунди на спитката, няма смисъл да репотвам. Така. И да ги почваме, хора. И подпукваме. Бягат така всички. Трябваше репот. Майка му ще ева на този хакер. Не му играе. Дано да умре. Гледай го. Аз си загубих формата на PvP, хора, не съм играл, понеже не съм играл да на PvP. Нищо. След това кой лева съм? 20 лева, уха. Кино съм бая, хора. Тук е пълно с хакери, хора, да знаете. В описанието ще имам и течер пака ми и всичко, и IP-то. Влезне в сървър е хубав, ама ако се безкъмва, ще стане още по-хубав. Как ще го живее да кликвам само. То се спи 4 хелтки. Айде, дропнахме. Шуто. Дух стига. Каква хелтка е? Ще чакам да извърши ефекта на поизънката. Вече ходим. Ето сега нова хора, видите ли? Майка ти ще еба. Хора. Сега си стягам вече. Няма такива работи. Все пак не съм играл да на PvP. Не си изгубил бая формата. Ама ще има тук, там, утре, Goodcraft, тук Reborn Craft. Стъпаме. Ако вземам си купя премиум аккаунт, че играем в кохито му. Майка ти ще еба, стига по-изуби ще теба в устата. Те па свърши добре. Бах, какво на сервера. Така, един по-малко. От ми целият сервер пускате. Да го ботвате. Умри, бе!
Те, тия музики, ще да бягам сега. Най-много мразеното ми почна как хеска такова. Поезна като хора. Хем, бие демидж, всичко. Направо. Айде, рипай. Лево 21. Уф, трябва да репотна. Кой ме пича? Така, още един дропнахме. Добре. Виж какво бъде на мой игра. Абе, баба ми бот. Бах ти мишките, не му играят. Виж го това хакер. И слонеска, майко! А пак, ако не ме погубим, сега па целия сервер. Тук ни е педераз от мен. Къде се удари показва? 40 минути. Абе, арбити се със слонеска. Опръсна канчето. И по... Айде умирай, педераз. Кой знае да мята на спавчо? Понизки, рипва. Слонеска, ама това много не ми пречи. Бах тялото кликъра. Бая си го укрит алфам. Айде, дропай, педерос. Не, къде си тръгна. Между другото, пичове, мислям да почна вече да снимам и в Ендерго. Парато пич не дропа ли, бе? Ай, дропна, бе. Изгубил съм си формата, хора, ама горе-долу. Так, моят цъкам. Тиха. Ога, ще бяга малко, ще ме заболя ръката. Пиве, пак не ме ползва. А, не, тя ме е предишната. Колко е FPS? 140-50 FPS, добре. Ама сето ми е на червено и мисля да напиша така. Дали не е... И изкачам пак да ги избия. Чакайте момент, само да видя колко хила имам. Така... Mob kills... Player kills 74. Добре. То ще го взема, да вдига лева. Хора, не съм играл отдавна, ама не съм си изгубил много формата. В смисъл, изгубил съм си, ама пак му играя. Още имам чувство да си щупя мишката още малко. И спокойно. Бе, то пичка в такъв.
така да обърни си бика джена, да си бия. Ще в газа. То пич махиано хора забеляза сте, айде умирай. Трябва да репотна. Репотнах. Тук хубавото, че хънкера ви е пълен. И ви редженерейшва през цялото време. Ево ме бота. Еха. Има малко е. Метнах си меча! Ма съм най-тъпил. Ох, мале. И избях. Сега след като спрекли път ще поиграя още PvP, искам да си върна формата. То си има... Така. Дай им видим един бот. Ти много бах. Мале, как му би така? Нищо аз път не репотвам. Тук ли ме? Между другото забравя да ви покажа. Виж тук, ако не сте играли, вижте какви сервите. Pro 4 Sharp 5 Fire 2, Pro 5 Sharpness 7 Fire 2, Protection 6 Sharpness 9 Fire 2 и тук Protection 7 Sharpness 10 Fire 2. Окей, Power 5, така, Infinity 1. Така. Мисля, утре също да снимам в Reborn Craft, ама... Ще е. Утре май съм в Goodcraft. Не знам. Или Fenderwood. Както пичето здраво, бе. Айде, то пич не дропва ли, бе? Сети се да дропне, бе. Бах ти бота. Във вода не мога да се бия, бе. Излез. Сега се спукам. Със своя излезе. Видяхте ли? Гледо какво е. Ей, по-ботите ще еба. Може, точно го прибил. Ще имете тия плънжки. Между другото, вчера тук, като играх, ми спомних, че съм хак. Дропай време. Майка ти ще еба. Това помня за кой. И трябва да репотна. Лади ми се работваме. Беше като ме пича хора. Вижте. Ако не го дропна са най-големия бот. Ареде. Виж, надели времето вече. Да го еба в гъза. Ареде, мърси. Айде, как го крит алфа ми не умира, бе, бах ти копелето. Айде, дропна се, ще еба в гъза, сети съм да дропнеш. Какво комбо му набих на този хора. Направо не знам откъде съм дошъл. Ево бе, бота. Дай крит, айде, дропай ти. Мисля да пише...
Още ми е рано. Не ми се дропва. Тръгвам само трупа умирания. Или не, играй до край. Пит съм го забъркал направо. Пара, стигна да дропнеш вече, бе. Аз пък и хилнах тях, колко съм просто. 170 рублите. Какъв тим, бе? Майнер. Каска няма ме биеш. Ще благодаря. О, пич ме се шмахяна. Така. И съм без каскет, хора, да право. Ги цепа. Без каскет той бяга от мен. Представи с колко съм ги наплашил, хора. Представи колко съм ги наплашил. Стига, бе. Дропвам си ги като нищо. Трябва репорта. Ама то си няма бяга от мен. Че двама. Да пответе ви шайба. Това посърки ви да махна да бе. Нищо. То се очакваше. Аре, пичове. Скачам последен път. И спирам клипа за днеска. Има един педерас. Да ходим да го пречукаме. Набелязал съм си който е хора, само него си мота. Тук има някакво път. Така. Едно бързо килче. Ела бе, стига си бягал, бе. Много съм ги наплашил тук. Съм без каска. Преди мака бек. Майко ли ще е? Спича. 27. И така. Само да тръпна. Бързо. Да се кашираме и тук, хора. И да се надяваме, че никой няма да дойде докато ми свърши. О, тя свършва. Аре, дропвай, аре, дропвай, бе, бах ти майката ти, няма да умираш вече, гледай. Майко, това бах ти, копелето. Ако не си изхъбил 8 хелки, е това цялото, не си го изхъбил. Ах, копелето, аре, бе, си би, бе. Добре, бълбото от това еба. Вижте го това. А не е хак. Добре ли беше то пич да махион? О, то не е хак, нали? Арде. Аре, вече нали цели време да дропаш, бе, кокошки. Кока-кола, такъв спиш. Аре, дропвай, бе, аре, така вече ти е времето, да, аре, времето отиде. Кнок. Кнок. Бах ти бота, Така. Си ромах. Те му късат. Нищо. Това беше от мен за днеска, хора. Надявам се